Какво ще се случи след парламентарните избори на 12 май 2013 година? Отговорът на този въпрос зависи от два фактора. Първият фактор – това сме ние, избирателите. Вторият фактор – това са те, политиците. Но има и още един фактор, и той е свързан с знанието какво точно се извърши през последните 23 години. Защо днес бедността може да извади 100 000 души по улиците на България и кой е виновен? Ние изпълнихме желязно икономическите реформи при строгите условия на кредитните институции, но накрая се оказа, че това, което получихме, не е май точно това, което бихме искали да имаме. Мога да оправдая българските политици на прехода, които наистина нямаха опит и вървяха напред, следвайки указания, дадени отвън, заслепени от лобисти, но не мога да приема, че днес тези същите политици не искат да си признаят грешките и загубите, не искат да видят пустеещите земи из цялата страна и разрушените фабрики, липсата на всякакви възможности за хората там. Не искат дори да изговорят на глас това, което носителите на Нобелова награда по икономика откровено признават. Икономическото развитие трябва да бъде насърчавано от правителствата. Може би не искат да признаят, защото с признанието ще поемат и конкретна вина, но каквато и да е причината, омерзително е да ги наблюдава човек, как продължават да клатят тази държава със старите си клишета и без никаква идея на къде да водят страната. Омръзна ми да слушам как феноменът на мизерията у нас се крие в няколкото останали последни държавни предприятия – енергетика, вода, БДЖ и още нещо, към които се насочват лапите на правителствата, натискани от олигарсите и личните си интереси. За мен остава парадокс, защо държавната чешка компания ЧЕЗ може да печели от енергоразпределението, а българската държава не може. Някой има ли солиден отговор на този въпрос? Дори икономистът Вацлав Клаус, който е бил и министър-председател и президент на Чехия, често наричан Маргарет Тачър на Източна Европа заради абсолютния си консерватизъм, казва: „Никога не съм смятал, че трябва да продадем чешките авиолинии на държавната френска фирма Air France, например, и после, след всеобщо разочарование, да ги купим обратно. Никога не съм смятал, че ще постигнем нещо, ако продадем бързо пивоварната Будвар. Има и други фактори, по-деструктивни от държавната собственост, например вездесъщото регулиране, което ни налага Европейския съюз. Това регулиране отслабва икономическата система повече от всичко. Много от мерките, изискванията и стандартите идват направо от корпорациите, които под прикритието на обществения интерес прокарват своя бизнес. Това казва Вацлав Клаус, прочут евроскептик. Ще припомня, че опитът за приватизация на Будвар заплашваше да свали едно от правителствата на Чехия. Така че навсякъде по света хората гледат на приватизацията със смесени чувства, най-вече когато е прескочена границата на допустимия баланс. Тогава икономическия модел формира висока степен на несигурност и напрежение в обществото. Българските правителства на прехода никога не са имали конкретна политика на структуриране на икономиката на тази страна. Те бяха заети с изключителната задача за фундаменталното й разграждане. Несвободното оформяне на капитала у нас произведе несвободно общество с вътрешни обвързаности и зависимости, с потайно властване на фигури над цели сектори, с изкуствени пазарни условия, където стария комунистически маниер на връзките и познанствата доминира над естествения подбор на пазарната конкуренция. Тази псевдопазарна икономика с назначени капиталисти по сектори подрива възможностите за естествен растеж и върти икономиката в клопката на корупцията и политическите зависимости. Азиатските държавни регулации са много по-ефективни пред нашия модел, в който олигархичните битки за разграбване влачат надолу цялото общество, включително политическото котило. Вижте само кой конструира нови политически субекти – мутри, олигарси, мафиоти. Ако следващото българско правителство не започне да прави истинска национална политика, съобразена с нуждите на населението, ако не развие икономически стратегии за излизане от опустошението по региони, то ще бъде поредното неграмотно правителство, независимо колко престижни дипломи ще извадят назначените министри там.